Това е кратка инструкция как да подготвите Aurora Web за свързването й с физически обект, който ще ползва софтуер, Carbon Fiscal, Fireball или някои от другите терминали на самообслужване, които имаме. След като се регистрирате в платформата на Aurora Web, се появява този екран. Трябва да отидете най-долу, където виждате компания. След като я изберете, на първото нещо, което трябва да се направи, е да се подготви търговски обект. Новият търговски обект е различен от Web Office. Създаваме първи обект, магазин. Това са двете задължителни неща, които може да бъдат попълнени, другите са пожелателни. Софтуера ни води към създаване на касово място в този магазин. Желаеме каса магазин Хикс. Избираме обекта, избираме и типа устройство, което ще бъде свързано в този обект. Таблет избираме, когато това са различните видове софтуери на Aurora POS. Когато ползваме MyPOS Carbon Fiscal, избираме Carbon Fiscal. Киоск са терминалите на самообслужване. В конкретния случай ще изберем Carbon Fiscal. Даваме запиши. Така създадохме магазин Хикс с касово място. Следващото важно нещо е да създадем служители, които да работят на това касово място. Отиваме на нов служител. Избираме името на служителя. Много често тук хората пишат касиер. Тук долу името на фирмата. Ние ще използваме произволно име. Създаваме профил за касиер. Така избираме чекбокса. И тук в полето вписваме кратка парола, с която той да може да се логне на касовото място. Така създадохме касиер Иван Иванов, който с 4 единици ще се логне на касовото място, след като бъде свързано. Имаме ето. Така. Следващото най-важно нещо е да подготвим базата с артикулите. Отиваме в номенклатури, артикули и започваме да карваме артикулите си или един по един, или импорт от файл. За импорт от файл имаме стандартен темплейт, който, попълвайки го в CSV файл, може да импортирате голям брой артикули наведнъж, без да трябва един по един да ги правите. Нов артикул може да създадете инцидентно или да си зададете цялата база с нови артикули. Тук се пише тестови артикул. Статуса му активен или неактивен, съответно. Някои от нещата са по дефолт попълнени, за да не се налага вие да ги правите. ДДС групата в брой, ако е, разбира се, разтегляем като нещо, което се продава на грамаж, ще дойде на килограм. Избираме артикула на група, като конкретния случай нямаме, затова е тук през плюс бутона може да създадем, например, с топли напитки. Топли напитки, безалкохолни или каквито групи искате, може да се създадете. Така, типа хранителен или нехранителен избираме. И следващото задължително нещо, което трябва да въведем, това е продажната цена. 12,66. Примерно. Всички останали полета са пожелателни, но не и задължителни. Ето, създавахме един артикул, който е в група топли напитки и ще го продадем на 12,66. След като бъдат свързани Aurora Web Back Office с касовото место, било то софтуер в касовото место или Carbon Fiscal, всички артикули от тук ще бъдат изтеглени на съответното касово място.